Здравейте! Един мой партньор пожела да сподели свои впечатления от продукти от нашата компания LR, с които той си е помогнал за голям свой здравословен проблем. И сега ще ви дам той да ви каже точно какво се е случило с него. Заповядайте, господин Янев. Здравейте и от мен. Искам да ви кажа, че от година и половина започнах да употребявам продуктите на LR. Защо? Защото имах язва, която беше се калцирала и след известно време отново се обади. Започнах да ям лютиво, започнах да ям чесън, кисело зеле и такива подобни, които дразнят на стомаха. И язвата отново започна да ми боли. От година и половина започнах да употребявам продуктите на LR, най-вече алоe вера гел за пиене и пробаланс, ето този, които ми помогнаха изцяло да излекувам тази язва. Започнах сега да ям и лютиво, започнах да ям и чесън, започнах да ям и киселото зеле с свинското и въобще не чувствам никаква болка, не чувствам никакво гадене тук на хранопровода и мога да пожелая на всеки, който има язва и гастрит или нещо подобно, да използва алоe гел за пиене и пробаланса и ще бъде много доволен и ще се излекува. От мен е това. Благодаря ви. И аз също ви благодаря, господин Янев, за споделения опит, защото всеки един такъв споделен опит би могъл да помогне на някой човек, който има същия проблем и желае силно да си помогне.